Здравейте, уважаеми приятели на най-великия подкаст! Както сте видели, днес ще си говорим за закона Магницки, който разтърси държавата за пореден път, защото в петък вечерта бяха обявени още няколко човека, които са санкционирани по този закон американски, в който участват, по мое скромно мнение, разбира се, четирима агенти на руското влияние в България, свързани с сериозни позиции в българската енергетика, но изненадващо или не, част от санкциите бяха стоварени върху Влади Горанов. Това предизвика реакцията и на Бойко Борисов, който се отрече един вид от своя бивш финансов министър. За това ще си поговорим след малко с Асен Генов и общо взето ще направим една пълна хронология и реакция на случилото се от петък до днес. Преди това обаче искам да благодаря за втори пореден път на моите спонсори от ExchangeBG. Прекия път към криптовалутите в България. ExchangeBG е български сайт, от който може да си закупите криптовалути. Първо трябва да се регистрирате на сайта, да направите верификация, което отнема 15 минути, даже по-малко, след което избирате каква криптовалута да си купите. Биткоин за 100 лева да речем. И избирате метода на плащане. По-паметливите от вас помнят, че още миналия път казах, всяка седмица ще вкарвам по 100 лева в биткоин и в етер, за да видим какъв ще е така в една идея по-дългосрочен план резултата от моята инвестиция. За момента няма кой знае какви скокове или спадове в цената, така че е рано още за рекапитулация. Аз се избирам по банков път, защото таксата е 0 лева и след това криптовалутите отиват в Ledger Nano S Plus, хардуерния портфейл, който ползвам, тъй като това е най-сигурният начин да имате пълен контрол над криптовалутите. Не си дръжте парите на борсите, не знам колко пъти да го казвам, купете си някакъв хардуерен портфейл. Ако не ви харесва Ledger, ползвайте Trezor. Това са най-популярните още от едно време. В описанието ще има линкове както affiliate линкове, както към сайта на ExchangeBG, така и ако искате да си купите Ledger, Nano, S или S Plus или някои от другите им продукти. А ако ползвате моя линк, аз ще получа някаква малка комисионна, често казвам, нямам идея каква е. И така, благодаря на Exchange. Скоро ще разберем какво се е случило по-подробно с инвестицията, ако има някакъв по-значителен спад или ръст в цената. А сега с Асен Генов, който също има тук да сподели нещо много интересно, ще направим рекапитулация на случващото се около закона Магницки и посещението на Румен Радев в Брюксел. Рубриката Контракоментар в неделя, неделник или както и да я наричаме, се завръща с Асен Генов. Отново е тук и най-после, уважаеми приятели, ще има чаши. Да. Преди малко разбрах официална информация и то не просто ще има чаши, е свързано с нещо по-грандиозно, което си замислил. Разкажи да видим за какво. За първи път. Извън шегата наистина уникално е и според мен няма да остане уникално, имам вече нови творчески планове, но на 24 февруари в една от залите на моите партньори от културния център Г8, киносалон, в един от салоните ще направим обзорно контракоментар предаване на живо с зрители, които искат да присъстват и с една група почетни и почтени гости на контракоментар. В 8 часа вечерта, 2 часа и ще бъде посветено на една година от началото на войната на Русия срещу Украина и Любо Жечев ще бъде мой един от почетните гостове на гости на събитието. Ще обхванем всички актуални теми от свързани с войната, медийната тема, политическата, самата военно-тактическа тема, геополитиката, казах го вече. 2 часа ще бъде събитието. 5-6 души гости в отделни сегменти на събитието и след това всички, които гледат контракоментар, първо членовете, разбира се, members първо преференциално, ще могат да изгледат отделните сегменти, на запис ще ги публикувам. Така че все още имате възможност да видите Любо наживо в контракоментар на 24 февруари в 8 часа вечерта. Ти си, между другото, първия ютубър, който прави цяло събитие само и само да си промотира чашите. Защото всъщност там чашите. Там ще има чаши, надявам се, че ще има чаши на 24-ти, който искаше може да си вземе такава чаша.
И да, да. Ама онлайн не си познал билети. Само на място в още не си има, познал. Доколкото знам, вчера говорих с партньорите, с колегите, има останали билети още на касата, може да се резервират по телефона, така че ако някой звъне на Г8 културен център по телефона и попита на касата, ще може да си резервира билети. Е, ще изкараме, значи, телефона. Любо ще раздава сайта. Камерата в мен. Любо ще раздава автографи. Едва ли ще има много желащи за това, но да, много интересно. С удоволствие ще се включа. Надявам се да има успех и деца вика след това, като му дойде времето да споделиш за следващото събитие, което си замислил. Още е прекалено рано, тук преди малко спомена. Но сега идеята ми е да направим кратък обзор на новината от преди два дни. В петък вечер стана ясно, че има нови наложени санкции по закона Магницки и доста любопитни фигури, а именно Владислав Горанов и другите хора са доказани, според мен, руски агенти на влияние в България, но все пак ето да ги покажа. Александър Николов, който е бивш директор на АЕЦ Козлодуй, ако не се лъжа, заедно с... Не е ли? Да. Заедно с Иван Генов и Румен Овчаров, които по думите на Американското финансово министерство са участвали в корупционни сделки и тук едно към едно се заговори за Владислав Горанов и за уния милиони, които най-вероятно Васил Бошков му е давал и след това незнайно къде са потъвали. Ще проследим всички реакции на засегнатите, както и ще припомня някои, може би, позабравени факти за някои от героите, като Румен Овчаров, да речем, бивш енергиен министър, който беше замесен в редица корупционни скандали и всъщност последният човек е Александър Малинов. Може би не е особено изненадващо за него, председателя на движение Русофили. Но първо, някакъв кратък коментар. А преди да видим реакциите на хората и на политическите партии, какво според теб означава именно сега пускането на този нов списък малко преди изборите? Случайно ли е? Не е ли? Голямо международно признание е това. Абсолютно, аз го и коментирах го и в своя Facebook профил. Абсолютни европейски шампиони, нали, не сме световни, защото там Корея, Северна, нали, Русия бягат ни. Но сме абсолютно европейски, на ниво Европейски съюз шампиони, по най-много санкционирани хора. Глей сега, санкциите по глобалния закон Магницки за защита на правата на човека и свързани с този казус теми, нали, неговата история вкратце е един руски адвокат, въпросния Магницки, е адвокат на компания, между другото книгата на Бил Браудър, Червена бюлетина, описва този сюжет. Има я на пазара все още книжния. Мисля, че ако не е ново издание в антикварните книжарници, струва си да се прочете. Та той, този адвокат, представлява американска рейд, нали, за вземане, да. Това незаконно завземане на бизнес, която е абсолютно завзета фирма, нали, откраднати компании, откраднати са огромна сума пари, крупна сума пари, милиони долари. За да му запушат остатък, го вкарват в затвора и в затвора той умира. Най-вероятната хипотеза е, че е убит. Или е убит с физически с насилие, или е убит заради отказ от медицинско обслужване. И оттам започва този закон. Той наистина санкционира хора, които са въвлечени в корупционни схеми и нарушаване на човешките права глобално, което предполага икономически санкции на първо място в голяма степен, свързани с, естествено, с банковата система, с доларите, което пък предполага, че в други страни на други граждани, които са неамерикански граждани и им бъдат наложени такива санкции, банките най-вероятно ще изпитват, така, ако не е затруднение, то поне съмнение дали могат спокойно да оперират с парите на въпросния вложител, санкциониран по закона Магницки. И у нас вече имаме кой сезон? Втори или трети? Не съм сигурен. Мисля, че е трети сезон, нали, на санкциите по Магницки. Общо 8 този път, да, общо са 8, нали, чертата като ударим. Но този път имаме и много сериозна международна подкрепа. Тоест, това е международна продукция, да, вече този сезон. На Великобритания. Тъй като, да, Великобритания, немското, германското, не немското, германското посолство на практика изразиха позиция в подкрепа на Великобритания и Съединените щати. Тоест имаме пълния Запад, нали, представен през тези три
свръхсили в известен смисъл, нали, Великобритания, Германия и Щатите са единодушни, че ние имаме проблем. И тук вече се прехвърляме към реакцията у нас. Всички тези хора, нали, до един, без изключение, изразяват неудоумение, някои от тях изразяват задоволство, нали, че са санкционирани, като въпросния Малин, примерно. Да. Той е, как го каза той, че е поласкан. Че е поласкан, цитирам дословно, когато кучетата на моите врагове лаят по мен. Неговите врагове са щатите, кучетата са федералния, нали, ФЕД и държавния департамент, мисля. Те и реакциите на другите хора са някакви... някой написал нещо някъде, публикувано се, но едва ли не, няма абсолютно никакъв авторитет това нещо. Не, това не е, това не е така. А след малко ще се чуе. Това са служби, финансови, разузнавателни, служби по сигурността, нали, които няма да си сложат главата в турбата. В смисъл, дори големи руски магнати и олигарси не можаха да се измъкнат, наложи им се да се пазарят, грубо казано, така че да бъдат редуцирани в някаква степен, но не отменени санкциите. Какво да говорим за някакви наши тук доморасли самозванци, не, които едва ли нищо не са направили. Какво казва Овчаров? Аз нямам 5 милиона, ми най-вероятно има 10, нали? Не знам, предполагам. Сподели, че всъщност се изхранва от пенсиите, като си е пенсионер и нищо друго не прави, но това, което трябва да се отбележи задължително, е, че има директни обвинения в корупция, касаещи конкретни случаи. В случая на този Малинов става въпрос, че е подкупил, така твърдят, нали, нямат юридическа тежест у нас тези обвинения, но е подкупил съдия, за да отиде да си вземе едно време наградата на Путин, някаква награда там. За да дружба, го пусне, да. Той имаше наложена мярка за неотклонение, не можеше да напуска страната. Неговата защита също е впечатляващо глупава, защото той казва, аз никога не съм участвал в някакви властови структури, ни, държавна и така нататък, за да мога през преразпределението, нали, на бюджета, на бюджетни пари, да участвам в корупция. Ама то корупция не е само ако си примерно министър и подпишеш фалшиво разрешение, примерно. Корупция е когато си човек на бизнеса, човек с пари, а той е човек на бизнеса и човек с пари, корумпираш някой във властовата структура на дадена държава. Така че негови аргумент, аз не съм бил министър, упростявам, разбира се. Да, нали, затова не е разпределял поръчки. Няма как, да, не съм разпределял поръчки, затова няма как, нали, да съм корупционер, да е просто излита през прозореца. Той е руски агент на влияние. Нали, това е факт. Той самия казва, нали, аз там с другаря Путин, да, с другаря Лавров, нали, си говоря ежедневно, нали, едва ли не. Той е агент на руско влияние. И да, Русия в момента е най-големия терорист и нарушител на човешки права по отношение на войната в Украина. Като, най-малкото като руски агент на влияние, нали, той може да бъде и трябва да бъде санкциониран. И четирима от петте всъщност нови санкционирани, директно едно към едно става ясно, че имат връзки с Русия и такива са обвиненията. Александър Николов, Иван Ганев и Румен Овчаров са защитавали интересите на Русия в енергетиката. И изненадващото, може би, за хората от ГЕРБ беше присъствието на Влади Горанов. След малко ще чуем как Бойко Борисов се отрече от, от Влади Горанов. Трябваше да намерим една снимка Влади на задна седалка, да, в джипката, дето не го познаваме. Да. Това меме. Но също малко контекст искам да дам, че всъщност на 20 януари Херо Мустафа, който е заминаващия си американски посланник, на едно събитие пред американски инвеститори, какво точно беше, нещо свързано с Американската търговска камара в България, директно говори за корупция на това събитие, нещо, което по принцип дипломатите не си позволяват, и самия факт, че в края на мандата директно употребява няколко пъти тази дума, че всъщност върховенството на закона остава предизвикателство за България в края на моя мандат като посланник тук, гледайки назад, си давам сметка, че направихме много неща, но все още не се е справила с корупцията. Та мисълта ми е, че тези неща най-вероятно не са просто така някакви си доноси, хвърлени в пространството, които не, на които не почиват никакви доказателства. И как реагираха институциите? Президента подкрепи реакцията на Магницки, на санкционираните, каза, че той също ще се бори за върховенството на закона, но пък ще видим какво каза в Брюксел. Как по-скоро защити руския интерес за пореден път, нещо върху което ти се възмути. Също и преди да стигнем до Бойко Борисов, реакцията на БСП, която едва ли е особено очудваща.
Според БСП, новият списък има за цел да разчисти пътя на американските бизнес интереси в българската ядрена енергетика. Това, което е много интересно в този списък, въпреки че има трима човека, които са свързани пряко с атомната енергетика на България. Знаем, че се разиграха през последните месеци доста интересни ситуации, в които предпадени американската компания Westinghouse иска да влезе в АЕЦ, това е защитата на най-отявлените русофили в България, че всъщност това е опит да се отнеме българската независимост и руското влияние в енергетиката. Колко по-очевидно трябва да стане, е въпроса ми към теб, че някои партии защитават сляпо само единствено руските интереси? Или в огромната си част БСП, позиция? Те са известни, тяхната позиция за изгражданата с руски средства, руска централа Белене у нас, през годините устойчива величина, нали, тя не се променя, те са твърдо за. Позицията им беше същата и тя е подкрепена, за съжаление, от прокуратурата по отношение на усилието. Тук в никакъв случай не се превръщам в апологет, нали, на кабинета Петков, но усилието да бъдем отделени от енергийната зависимост през газа от Русия. Прокуратурата, вместо да разследва очевидни и доказани, примерно през европейски арбитраж, нали, загуби за България заради неизгодно сключени договори с Газпром, прокуратурата в момента подгони министри, които при всички критики, които могат да бъдат отправени и за военната помощ, и за вътрешната политика, и за икономиката, и за какво ли не, положиха усилия, нали, България да скъса, да се отдалечи от руската газова енергийна зависимост. Така че БСП е това. БСП е партия, която преди всичко, първо, всяко едно нейно политическо действие, геополитическо действие, нали, външно, а и вътрешно политическо действие, може би, трябва да се, първо да се прочете през интереса на Кремъл. И в този ред на мисли и по газовия въпрос, и по ядрената енергетика, позицията на БСП е, първо четете сводките на Телеграфната агенция на Съветския съюз, на ТАСС, и после, нали, ще знаете вече каква е позицията на БСП. Нищо чудващо, нищо изненадващо. БСП е говорит Москва. БСП говори от името и в интересите на Москва, и затова така реагират, нали, за ядрената енергетика. След малко ще видим коментарите на другите засегнати от Магницки. Единия ще обясни много интересен случай как, докато се парял в сауната, си говорил с друг руски възпитаник, който в последствие го бил обвинил за подкуп, но нямало такова нещо. Но хронологично следвам нещата. Петък вечерта беше пратен Тома Биков, хванати по бели гащи, вече малко да обърнем поглед на евроатлантиците от ГЕРБ, няма да пускаме цялото интервю, достатъчно е тук няколко снимки да покажа, скриншоти от, които видях във Фейсбук, от разговора на Тома Биков с водещия Бойко Василев. По 20 минути аз за пръв път го виждам този човек. Толкова не можеш да се структурира мисълта. Това е от поредицата, тъй като стане, все така става. Общо взето, много трагично положението. Ще пусна само един откъс или може би два, за да и чуете и вие за какво точно имам предвид. А какво чувате в този си на политици? Аз не съм пред те. А какво чувате в този си на... Това анализираме в момента. Какво да чуваме? Това, което сме чували миналата година, по-миналата година, това, което е написано в сигнал, но то е с няколко изречения. Аз няма как да анализирам това, което те са написали. Затова моето лично мнение е, че по-скоро трябва да бъде разширено. И не само за господин Горан, но всички, които са попаднали в този списък, да бъдат предоставени доказателства, защото това е работа на съдебната система. Аз нямам... Не. Така. Това не е обвинителен акт. Значи, закона Магницки, ако мога да опростя с риск някой юрист-експерт, нали, да ме коригира, но той казва нещо друго. Казва, ние, американските институции, смятаме, че за нас има достатъчно основания да подозираме, да приемем, нали, как беше израза техния, highly likely, мисля, че беше техния политкоректен израз, нали. Смятаме, че твърде вероятно тези хора да са ангажирани в една от тези няколко
групови дейности. Корумпиране, корупция, нали, създаване на корупция или участие, нали, приемане на корупция, на подкупи, нарушаване на човешки права и така и така. И тъй като за нас това е, нали, недопустимо, затова ние налагаме санкции според за американското законодателство на тези чуждестранни лица. Тоест американците не казват, вие защо не сте ги осъдили? Те казват, ние ги приемаме тези за корумпета и затова не им разрешаваме да си играят с нашите банки. А неприятното в случая за ГЕРБ е, че са изключително, меко казано, свързани ГЕРБ и Владислав Горанов. Той беше финансов, финансов министър до скоро. Това е, он е същия, нека да припомним, он е същия, който отиде при Борисов и му каза, на мен 2000 лева не ми стигат като депутат, аз напускам, няма да съм депутат, имам да гледам деца, това онова, и после се върна, нали? И година, две, три години, няма значение колко по-късно, американците казват, той е разнасял там едни пари от един хазартен бос към, нали, корумпирал властта. Кой? А над негова властта е единствено министър-председателя. Който също така живееше в мезонет на Кирил Домусчиев, абсолютно безплатно. Му, децата му са оплашили от смисъл. Децата наистина вероятно са се оплашили. Нали, на фона на трагедията в Турция и в Сирия в момента, не би трябвало да иронизирам с лека ръка, нали, земетресението, но това е неговата версия тогава. Нали? Да. Помниме го онова земетресение какво беше. В един висок блок някъде в София, нали, на там 13-14 етаж, нали, явно е люляло по-силно и по тази причина. Нали. Обаче на колко други българи децата са им се оплашили и не са отишли в на... Кой беше? Жилището? На Домусчиев. На Домусчиев, да, на Домус. Да. На Домуса, да. Не са отишли в жилището на Домуса, нали, да си успокоят децата. Та, има доста неща. Сега ще припомня някои от тях и в този смисъл на ГЕРБ има изключително трудно, защото хем трябва да бъдат евроатлантици, хем не могат да се разграничат рязко с Влади Горанов, да, и това си личеше изключително, да, сериозно. В... Значи в момента ГЕРБ държат един легенд с мръсна вода. Обаче в тази мръсна вода и бебето Бойко Борисов. И сега няма как да изхвърлят мръсната вода, без да изхвърлят и бебето Бойко Борисов с водата, нали? И искам да видят нататък развитието на тази сага. Вероятно е... сезона на Магнитски 4, нали? Това става петък вечерта, мисля, че е Панорама. Буквално няколко часа след като е излязла новината. На другия ден в Стара Загора Бойко Борисов няма как. Трябва да даде коментар. Само че пред неговите съпартийци. Медии няма. И да чуем какво казва. На Бойко Борисов. Вчера беше санкциониран бивш наш член Влади Горанов. Бивш наш член, тук да обърнем внимание. По закона Мъртвин. Искам да напомня на тези, които злорадстват. Докато тогава той беше освободен като министър. Освободен като депутат и от тогава не участва в нито една листа на партия. Ние до толкова можем като партия да се разграничим. До толкова могат, така. Ама... Чакай само. Да, да. Има органи, които да се разследват. Това е от репортажа на БНТ. Аз след малко ще пусна от целия запис още нещо. Даже направо ще го пусна, тъй като според мен също е важен акцент. Аз пред вас... Заклем се. Че нито дотикна, нито не. И Господ ми е свидетел. След две получи от въпросния Божи. Така. Някъде някой е получал. И си носи отговор. Ето тук вече е куто. Преди беше това са лъжи на Бошков, да, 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 да. Сега вече изведнъж става, ако някой някъде някой е получавал да си носи отговорност, даже не знам дали имаше ако в началото на изречението. Ама... Имаше май нещо, да. Да, но условно, в условно наклонение говори. Да, така че тук вече версията категоричните лъжи на Бошков леко започват да се смекчават. Има ли моето така просташко наивно обяснение е, че най-вероятно те самите знаят, че тези санкции не са случайни. Някой има малко повече информация от това, което до момента вече е изнесено. Аз ще припомня и изказванията и обвиненията на Бошков, но първо по отношението на бившия член, тук на Господари на ефира попаднах. Само преди две седмици Влади Горанов гостува на Преди обед и става въпрос за неговата партийна принадлежност. Студиото е Владислав Горанов, бивш финансов министър, депутат от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Бивш депутат от ГЕРБ. Но от ГЕРБ. От ГЕРБ.
От ГЕРБ. Така, от ГЕРБ, и също така видях някаква статия, че всъщност и до вчера, не, виж, вика, той е бил съветник по финансовите въпроси, да, на той ГЕРБ. Го казва от ГЕРБ. Нали? Това, да, е както аз, ако кажа, аз съм от Ливърпул, нали? Аз съм фен на, нали, на ФК Ливърпул, но не играя в този отбор. Нали? Той това ме предвид. Нали? Аз съм от ГЕРБ, нали? Айде нашите. Не съм разбрал. Да, да пояснявам, но, да знаеш. Но мисля, че официално им се води финансов съветник. Нали? Не знам, понякога се чувствам тук в този подкаст супер глупо. Трябва да показваме някакви паси очевидните неща и да задаваме въпроси. Вие разбирате ли, че тия хора не мислят за малумници? Смисъл... Глед сега, пак ще го повторя. Санкциите по Магницки обхващат периода, в който той е бил министър финансов на ГЕРБ, на премиера Борисов. Значи, ако има едно лице, което преди време, нали, абсолютно лъжа е, че е раздавал подкупи, пък сега, ако някой някъде е вземал ни пари, нали, той да, защо не ми е дал процент, примерно, нали, разбирай Бошков, значи, ако Влади Горанов, както го нарича Борисов, нали, ако господин Горанов е вземал ни пари от Бошков и ги е давал на някого, значи той на кого ги е давал? Той не ги дава на някой под себе си, защото той е шеф. Той ги взема за себе си. А ако ги е предавал нататък по веригата, единственото звено от веригата над него, това е министър-председателя. Ами, аз ще припомня ето тук в твоята връзка един комикс, който беше споделен от юни 2020 и от тогава скандала тръгна да се разраства. Как първо Бошков получава инструкции, че трябва... Ай, само да объркам малко хронологията, но общо взето Бойко Борисов му казва, че трябва да помага. Комикс е черепа ли? Да. Да. След това отива при Менда Стоянова, която променя закона. Е, тук може да си я прочетете. Това са му с СМС-ите, нали, на, да, съобщението. След което му казва, че трябва да при Влади Горанов да отиде. Влади Горанов му казва, че трябва да дава по 20% от печалбата. И освен всичко останало, е ходил и при Севда Арнаудова да й дава и на нея пари, когато е имало нужда от някакви допълнителни по-минимални неща. Ще пусна откъси от моя приятел Цанов, тъй като преди две години мисля, че за пръв път при него го каза как точно е внасял парите и му ги е дал. Кажем, че е сега, окей. Как се случваха на практика нещата? Аз, доколкото знам, има два начина, по който парите стигат от вас до, вие твърдите, самия Борисов. Веднъж чрез вашето влизане в Министерството на финансите. Нали разбирате как звучи цялото това нещо? Милиардер влиза в Министерството с скрити пачки в сакото и ги оттава директно на Министерството. Ето, как съм показан. Просто ги слагаш в бобите и седно не носиш нищо. Гледаш, даваш ги на Влади, пушиме по една пура. Говоря си общи приказки, довиждане, довиждане и другия мен се вижда натак. Просто ясно, какво толкова? Отивам, охраната не ме спира, вика здрасти, направо се качвам горе. Това всичко е проверимо. По камери и по... Камери, може би ти охраната, да видиш и дружество, ако ще дадаш. Втория вариант, който описвате за предаване на суди, през прословутата с Севда Арнаудова. И нататък обяснява как всъщност е ходил и на нея, или тя беше ходила в офиса му, има и документи за това нещо, доказано е, че многократно е ходила в офиса му и че му е дава пари. И тук това, което ни казват ГЕРБ, еми той ако е бил замесен, ние не сме участвали. Еми не знам, не знам. То даже аз не знам дали Борисов казва ние като партия, нали? Той по някакъв начин се опитва себе си, нали, да... За съжаление обаче тефлоновото покритие сякаш този път е нарушено малко и наистина същественият отговор е на кого Горанов е давал пари. И отново да подчертаем, санкциите по Магнитски не са обвинителен акт в български съд. Доказателства, нали, ако прокуратурата внесе обвинение, тогава ще питаме. Но сега американците казват, за нас има достатъчно данни и ние, нашите институции, американските институции, които се финансират от парите на американския данъкоплатец, смятаме, че тези хора участват в корупционни схеми и ние не искаме техните пари по някакъв начин да се въртат през наши банки. Активите в техни активи в наши банки, на наша територия, под наше законодателство, могат или ще бъдат запорирани. Това ни казват американците. Значи, ако примерно Гусин Овчаров е обиден, че няма 5 милиона, аз не съм прочел там да, да пише, нали. Вероятно някъде се казва за 5 милиона, не знам. Но той може да се обърне с доказателства към съда. Казва се директно, че през офшорни компании са получили над 5 милиона подкупи.
Това е според мен другото скандал. Казвай, че, да, за да твърдиш такова нещо. Друго казва Чаров, аз нямам компании и фирми, нали? Ами да. Те офшорните са за това, за да скриеш собствеността. А, добре, всъщност, само това ли ни казват американците, имайки предвид, че, нали, това, което ти каза преди малко, прокуратурата трябва да се задейства, но нейното бездействие вече е толкова очевидно, че може би има нужда от някакъв допълнителен така стимул. Нали се обсъждаше, че може и Гешев да е в санкционния списък. А, именно. За мен любопитно е съвпадението, което обягва, струва ми се, на мейнстрим медиите, и то е. Значи ние обсъждахме дълго време Гешев там на разходка ли е бил, на почивка ли е бил, служебна командировка ли е бил, по покана в щатите ли е бил на въпросната така наречена молитва на закуска или не. Какво точно от всичките сценарии? И буквално дни след като, нали, скандала у нас набра сила, взе да утихва, дойдоха санкциите. Тоест аз няма да изключа, че той е бил там именно за да бъде информиран за следващия пакет санкции, но не иска да говори. И оттам е необходим целият този сценарий. Първо беше, нали, той отива там на молитва на закуска, по покана на американския конгрес и не знам си какво си. После български медии, мисля, че Свободна Европа питаха, казаха, че ние не имаме нищо общо. И тогава нашата прокуратура излезе с версията, той е в почивка. Той е бил в отпуск. Да, дори първо излезе през съобщение на прокуратурата, че отива на официално посещение, да, след като попитаха, изведнъж стана, че е в отпуск и не трябвало да дава. Ама какъв отпуск? Платен, неплатен? А затова днес зададох ни въпроси, нали, във Фейсбук ги написах публично. Значи, той първо искаме да видим документите, от кога е пусната, нали, от кога е пусната заявката за отпуск, заявлението за отпуск, за неплатен или платен отпуск. Има разлика. Второ, искам да видя кога е подадено заявлението. Да не би пък да се окаже, че има някакъв проблем с датирането, защото и на българската и административна и бизнес култура антидатирането на документите не е непознато нещо. Но... не казвам, че го е направил, това все пак е главният прокурор, но нека да видим, нали, черно на бяло хронологията на събитията. Защото ако се окаже, че той е бил там, че той е ползвал държавен ресурс, те пишат, нали, че не бил на разноски на държавата, но все пак искам да стигна по-далеч, дори да разбера дали от българското посолство във Вашингтон е искано съдействие, да речем да бъде посрещнат, по някакъв начин да бъде осигурен неговия престой там, кой плаща, нали, кой плаща хотел, ако е в неплатен отпуск или в платен отпуск, няма значение, кой плаща масрафа. Кой го кани, кой плаща разходите. Това са въпроси, на които главният прокурор на републиката да дължи отговор на цялото общество, не на мен и на теб. Ами то според мен пак е поредният случай, в който ни правят на малумници, защото на самото събитие там той стои зад табелката Република България. И единствения адекватен коментар, който видях, е: нека все пак да не съдим Иван Гешев, че е избрал в своя отпуск да отиде заедно с Хамид Хамид да почиват заедно в Щатите, да могат да. Аз се сещам за тези двамата в Солсбъри, руските агенти, които също бяха двама, нали, отидоха на почивка в Солсбъри. Там, да, тровиха, да, не правя никакви внушения, нали, но такива пътувания на подвойки, нали, на мъже, конкретно политик и прокурор, па там, па свързани с руските служби, нали, очевидно, че не отиват на почивка, нали. И също така ще пусна позицията и на прокуратурата, тъй като тя имаше важно действие в лицето на Борислав Сарафов, който в БНТ отново, мисля, че в събота коментира санкциите, дори си приветства ги. Каза, че да, ние от прокуратурата сме за върховенството на закона също. Ма и ние сме за степ, нали? Съдът се събира пряко и непосредствено. Тоест, Васил Бошков трябва да бъде разпитан тук, на място, от нашите разследващи органи, за да може тези показания да бъдат валидни. Всичко останало е само вятър и мъгла в мотели. Аз не знам. На това исках да обърна внимание. Това по въпроса, нали, добре, защо не разпитате все пак Васил Бошков, имайки предвид, че вече е официално американското правителство твърди същото нещо, и те си поддържат тезата, че нямало как да бъде разпитан. Но много адвокати казват точно обратно. Дори в България аз съм пряк свидетел на подобни действия. Прокуратурата в града Хикс или следствието в града Хикс, полицията, мисля, че по делегация е термина. Ти си, примерно, бургаски следовател, аз съм софийски, и ти казваш, е, това момче там, ето снима, нали, днешния епизод, имаме ни съмнения. Я, пиши ти едно писмо, я, моля ти се, по делегация го разпитай. И аз го викам в София и го разпитвам. Мога да командироват някой прокурор там. Не вярвам да с българския закон да не предвижда. Ами ако той, да речеме, тежко пострадал и лежи в болница,
оперативно да. интересното лице в някъде, в друга държава, ще чака да умре, ще чака да оздравее, в смисъл, каква е пречката да изпратят, да командироват там прокурор? И отново трябва да зададем въпроса за, като за дебили, дали пък не е защото се страхуват от това, което трябва да каже, а ако свидетелят официално натопи, така да се каже, някои висши политици, трябва да ги проверят и тях. Но кой знае. Още нещо мисля, че имаше. Открита подкрепа на следващите и правораздавателни да, в България, каза Саратов и даде пример. Румен Овчаров е подсъдим. Има присъда на две инстанции от градския съд, от апелативния съд, която присъда в момента отново се разглежда от апелативен съд. Да, тук разказва, че за всеки един от обявените на практика има някакво дело, обвинение образувано, но всъщност истината е, че голяма част от тия дела не довеждат до никъде. И единствено последните думи на репортажа само ще чуя преди да премием нататък. Също се води наказателно производство, което е в Националната следствена служба. Сарафо посочи още, че почти целият списък Магницки е познат за органите на правораздаването. Почти целият списък, разбирай, Влади Горанов, нещо сме го пропуснали по някаква причина, човек, що те стана наистина. Тъй като стане. Тъй като стане. Пилинца, тъй като стане. Да, и сега мисля да пусна все пак да чуем думата на обвинените от американското правителство хора в корупция. Слави Трифонов също избухна с един статус. Изригна, който за пореден път американските институции ни показаха как трябва да работят българските. Така, все известни неща, бла-бла-бла. Но докато намеря следващите интервюта, ще ти задам въпроса, което на мен ми прави впечатление. Сякаш ГЕРБ и Има такъв народ се фиксират изключително много около всичко свързано с Продължаваме промяната и Кирил Петков, дори в момента, а не набляга толкова на скандалната, по мое мнение, изключително скандалната информация, която много сериозно за пореден път трябва да ни накара да се замислим за руското влияние в България и липсата на коментар от Възраждане, или поне аз не съм видял такъв. Това прави ли ти впечатление и намираш ли някаква теория? Възраждане го пита, представи си в каква ситуация са. Значи те сега са нито да се смеят, нито да плачат. Защото ако се радват, това означава, че ще трябва да одобрят, нали, действията на американските служби. Ако ги защитават, означава, че трябва да защитат де-факто хора от ГЕРБ и от БСП и от ДПС. Нали. Не им е лесно на момчетата, съгласи се, нали, никак в тази ситуация, просто аз не знам, нали, как. На където и да се обърнеш, нали, те грозите някаква опасност. Тоест, нали, най-добре е да си седиш плътно на онази част от тялото, върху която се седи, защото иначе риска е твърде голям, на където да се завъртиш. Нали? Така че това е тяхната ситуация. А иначе Има такъв народ, аз мисля, че те още не осъзнават какво се случва с тях. Значи те според мен те не разбраха точно защо и как попаднаха извън парламента. Може би сега, понеже започва кампанията, си дават сметка, че трябва нещо да променят в стилистиката си, ако искат да прескочат 4%. Така мисля. Но сега отново, нали, на къде да са, как точно да са, нали, с кого да са. Значи ако подкрепят изведнъж, нали, Магницки списъка, смисъл одобрят санкционирани, одобрят това, че, нали, приемат аргументите на американската страна, нали, и на британската страна, подкрепени от германците, това на практика ще ги върне отново в тази плоскост с Демократична България и Продължаваме промяната. Ако обратното, нали, като Възраждане, нали, или като БСП, или като ГЕРБ, нали, се опитат по някакъв начин да омаловажат акта, това ще продължи да ги маргинализира още повече, защото те губят профил. И на фона на това, нали, тяхната друга голяма драма с референдума. Нали. Те всъщност наистина ли го искат или го използват просто като нещо, което да им вдигне отново топката, нали, за да участват по някакъв начин в политическия разговор. На тях също не им е лесно горките. Те не им е и друга причина, тъй като според мен в момента основният електорат на Има такъв народ са
до някъде се припокрива с политическите възгледи на Възраждане, а именно по-близки отношения с Русия, а в същото време Слави Трифонов непрекъснато поддържа тезата, че е проевропейски. Дори ако видиш коментарите под неговите постове, когато напише нещо такова, половината от хората са объркани. Ма чакай, как така? Да, тук, да. Нали? Че това нос още от миналия път ми държи носа, като говорихме там за езика на тялото. Ох, да. Да, еми ето, даже като каза езика на тялото, направо ще пусна Румен Овчаров първо, защото според мен неговото интервю е най-интересно. Въпреки, че вече не обичам да пускам интервюта от BTV, тъй като ми копирайтват, клеймват ми видеята и след това... Наистина? Да. Пускай ги в малко намерих екранче. Намерих там някаква връзка да ми ги освобождава. Пускай в малко екранче да се виждаме двамата. Ами не помага. Но ето, виж тук езика на тялото на Румен Овчаров, когато Мария Цънцърва отива при него и го пита, по-скоро му казва, да не ви питам дали сте давали подкоп. Новия списък Магнитски, здравейте, господин Овчаров. Здравейте, здравейте. Няма смисъл да ви питам, получавали ли сте подкуп от 5 милиона. Така, оп, кръстосваме ръцете. Видите бе, аз ще си кажа, вчера го казах публично, ще го повторя тук. Ама аз съм сигурна. Оп, правихме го. Кръстосването на ръцете. Не, виж, по принцип, аре да поразсъждаваме малко върху въпросите. Аз лично искам на мен от телевизорите да ми обясняват смисъла на закона Магнитски. Да ми обясняват разликата между обвинителен акт на българската прокуратура и санкции на чужди и чуждестранни лица, наложени по закона Магнитски. Сега, нали, без значение кой от двама ни, ако играем роля, нали, един от двама ни е Мария Цънцурова, другия е Румен Овчаров. Въпроса, вие давали ли сте подкупи? Нали, какъв отговор очакваш? Да. Всъщност, госпожо Цънцурова, добре, че ме попитахте. Сега е най-подходящия момент да кажа, че всъщност аз съм получавал подкупи, да. Какво ще ви интересува? От кой? По какъв казус, какъв размер, искате ли да ви го кажа това? Май не я харесваш много Мария Цънцурова. Не, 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 аз, то е всеки въпрос, всеки журналист, значи от вчера до днес, тези петимата, нали, не, Горанов мисля, че отказва, но другите четирима... Горанов най-добре прави. Се, на мен ми се проби, ми се дупка в, нали, в черепната такова, нали, да ги слушам. И какво? И да, всъщност, госпожо, да не е Цънцурова, всъщност, господин Жечев, аз се надявам, че господин Цацаров няма да гледа този запис, но да, трябва да ви призная, че аз получавах подкуп. Да. Това ли очакват, нали? Истината е, че все пак интервюто на Мария Цънцарова даде повече информация. Аз гледах няколко, другите бяха крайно неадекватни, особено в Нова телевизия гледах Даниел Митов, който от 11 минути интервю, 6 минути така завъртя нещата, че въобще не обели дума за това нещо. И... това е на тях стратегията, да. На ГЕРБ, и Митов, и този Биков, нали? А той е неговото, всъщност, нали... Да. Биков се опита да прокара за пръв път тезата, макар и крайно неадекватно, защото още не знаеш какво да каже, че видиш ли, той всеки си носи индивидуална отговорност, докато Митов вече на следващия ден много по-така преговорено. Ама той преговорено. Така, всеки носи отговорност. Ако аз сега извадим пиштофите гръмна... Да, но едва ли не, че ГЕРБ няма... Аз нося, но ако... Дори да е вярно ГЕРБ... Ако да, ако ти си премиер, аз съм финансов министър и се твърди, че аз съм взимал едни пачки с пари и съм ги носил някъде нагоре, тогава отговорността е споделена. Поне докато не стане ясно, че аз съм ги носил нагоре, всъщност на човека от горния етаж, а не на министър-председателя, да речем. И да, гледайки тия интервюта, според мен нашите зрители трябва да си задават въпроса, добре, какво е по-вероятно? От едната страна американското и великобританското разузнаване финансово да е права, както и всичките слухове, които се носят за тия хора от години, срещу някои от тях дори образувани дела, които по една или друга причина не стигат до никъде, или тяхната защитна реакция, еми това са просто някакви думи на някой си, докато не дадат доказателство или докато прокуратурата не ни осъди, ние сме си много невинни. Много по-важно е, вместо ние да разсъждаваме тук какви доказателства има за това, че Овчар Руменов е взел 5 милиона подкуп примерно, много по-важно е нашите медии да потърсят говорителя, директор на някаква дирекция в някои от тези американски институции, Федералния резерв, нещо. И оттам да получим, да обясни, той да обясни, този служител на американската държава, да обясни какви са мотивите, какви са основанията, на каква база се вземат тези решения, какво означават тези решения в американското законодателство. Това ние трябва да знаем, защото това нещо в голяма степен касае правния мир на Америка, на щатите, но политическата система в България, да.
Защото това са хора, които са били на много високо ниво в българската политика. Все пак това е някакъв знак за евентуални инвеститори, които биха имали интерес да това инвестират в България, също, ако има една камара хора. Затова да, това е политически въпрос, категорично е политически. Но неговата формално правна страна е по-скоро от компетенцията на американските институции. Това не е обвинителен акт в български съд. Да, да, така е. Това е, това е и тяхната защитна теза, нали? Те го припомнят. Не, те казват, дайте доказателство. Всички да тия казват, дайте доказателство. И че на практика значи, това някой, не е... Някой в щатите е дал доказателство на друг в щатите, да, в рамките на няколко служби, и този някой е сметнал, че документите, предоставени от другия някой, са достатъчни да издадат тези санкции. Значи ние ще питаме ще задаваме въпроса за доказателствата, когато Сарафов, Сика Милева, Иван къв беше там, Гешев, нали, как беше второто име? Генов. Генов беше. А, на Стаменов, прокурора? Да. Не знам. Забравихме второто. Да. Когато те кажат, да, ние на основание или се самосезирахме заради списъка по закона Магницки, проведохме, нали, призовахме като свидетел, после го в качеството се промени и стана обвиняем, и сега тия пет души са обвиняеми в българския съд. Тогава ще питаме за доказателства. Сега да, това е политически акт. Американците ни казват, вие имате на много високо ниво корумпета. И ние не искаме с тях да имаме нещо общо. Еми, аз спускам сега малко от интервюта, за да видим очевидното за пореден път. Но, нека се пак да кажа, това се замисли. Знаете ли, че вие сте един от източниците? Така. Предаваме. Вашето студио. И вие, господин Жечев, сте един от източниците. Да, да, да. Тук, чакай, пусни това. Вижте ви, лицето Кирил Николай Добрев разказва, че аз имам интереси към офшорни фирми в офшорни зони. Защо го пускам? Защото всъщност от тук тръгва защитната теза на Румен Овчаров, че от това интервю едва ли не, по-късно той прави намека, че разследването на САЩ и на Великобритания ползват български източници, да, недоказани твърдения, и видиш ли, да, това са врели на кипели. Само представи така, си, че е проблема ни да намерят заклет преводач в щатите и Великобритания да им превеждат статии от ПИК. Да, да, за толкова абсурдна защитна теза говорим. И тук сега първият любопитен въпрос, първата любопитна реакция. А познавате ли лицето Антони Блинкен? Кво беше това? Човек, хайде за Кирил, добре в ясно. На вас. Така. Така. Питам ви, защото това са твърдения, изложени в официално изявление на държавния секретар на Съединените щати. Значи, харесва ми това правене на лично за мен. Ами да, то в прав текст пише, че вие сте участвали в корупционни сделки и сте прибрали 5 милиона. Да, тук Сънцарова заслужава наистина, нали, така, поздравления, добра дума да бъде казана. Наистина, тезата, нали, това е лично към мен, нали, политически насочено. Чакай малко, бе. Ти само си представи, що за идиот трябва да си, аз и ти, нали, един от двама ни, що за идиоти трябва да сме, да си мислим, че държавният департамент, държавният секретар на щатите, на финансовото и министерство, министра там, департамента, на федералния резерв шефа, нали, те не могат да спят спокойно, лягат си вечер, това мръсно, копаленце Любо Жечев, утре какво да му направя да му се не види, нали? Слушай, що за идиот трябва да си? Не си прав, защото дори Великобритания и САЩ да го кажат, няма никакво значение. Цялото Ми-6 сън не ги лови как да ударат, как да опраскат Румен Овчаров. Който и да го каже, няма значение. Гледай сега, какво става тук. Какво почиват въпросът? А че други твърдения ведели ли сте? Сега, вие казвате, че... Да, освен техните твърдения, нали, да. Кирил Добрев е говорил преди време тук, с цел това да се отрази в Това е... Само, че и Великобритания застава... Не интересува какво е... Ако искате, може да бъдете и Германия, и Франция. Когато един човек лъже, той може да се бере още няколко... Така е, само, че... Да, бе. Участва в заговора с Шкобазов. Не го интересува човека... Абсолютно не го интересува. Дори Великобритания, Германия, Франция. Той е честен политик.
напускам тия неща, защото продължава, включително и от хора от Възраждане и от една камара други източници, да смятат, че България е окупирана от правителството на САЩ. А в същото време има хора като Румен Овчаров, които от десетилетия буквално са на най-високи нива в някои от най-доходоносните сектори в държавата, какъвто е енергетиката, които не знам дали меко казано е достатъчно меко казано, че има съмнение, че защитават руските интереси за това нещо. Просто се чувствам вече нелепо да тази благодарение в кавички на тази война се осветлиха толкова много процеси в България, че смятам, че и най-слепите хора ще прогледнат. Съгласен ли си с това? Ами за съжаление, нали, това е трагедия за украинския народ със сигурност, но да, аз също съм на мнение, че тази война сваля страшно много маски. Много виждаме реално, нали, кой от коя страна на бариерата седи, а от двете страни на тази бариера през призмата на войната са доброто и злото. Иначе да, ако се върнем на темата, наистина това са хора, които от години, хора и партии, които от години защитават ревностно руския интерес у нас, а у нас той много така видимо се изразява през енергийната сфера, разбира се, и през всяко едно... Ето, Радев в Брюксел, нали? Кой го пита, кажи ми, кой го пита за ядрената енергетика в момента? Изведнъж, нали, там е Зеленски. Той говори пред Европейския парламент. Преди това се среща с британския там, нали, в Великобритания. Европейския парламент изразява за пореден път своята твърда солидарност, нали, с Украина и решителност да подкрепи Украина докато и с каквото е необходимо. И изведнъж нашичкият там се изплясква и какво казва? Казва, ние ще наложим вето на ядрените санкции срещу Русия. Айде, мислех след малко да го пуснем. Изпреварих ли да, събитията? Ами, да, аз много говоря много подробно. Ама да, ето ще пусна на Радев и после ще припомня за Румен Овчаров някои неща. Използва цялата своя сила и инструменти, така че да можем да водим дебата в посока за преустановяване на военните действия и дипломатическо усилие. Ако си спомнете, неколкократно тук съм заявявал нашата позиция, ние не можем да приемем санкция в ядрената енергетика. Ама ние, кои сте вие, бе? Пряко върху нашата ядрена енергетика. Тук пак, нали, ние със сигурност не сме енергийни експерти, но доколкото разбирам, е. този въпрос е спорен. Той е експерт-пилот. Да. Не е енергиен експерт, той е експерт-пилот. И тъй като ние с теб сме експерти ютубъри, нали? Ние по същия начин имаме същите права. Може да си позволим повече да говорим. Имаме същите права да коментираме ядрената енергетика, както експерта пилот Румен Радев. Нали? Та, виж, България, а и Европейския съюз, Европа, много осезаемо по-бързо преодоля първоначалния си шок от потенциалната възможност в началото на войната да се раздели с руския газ. Сега вече нещата са нормални. Първоначално Радев и неговите служебни кабинети ни обещаваха смразяваща, гладна и студена зима. Десетилетия всъщност се говори това, така, България. България очудващо, изненадващо бързо, а и Европейския съюз всъщност преодоляха тази криза. Сега той започва, без изобщо това да е на дневен ред в момента, БНТ му задават въпрос, нали? БНТ. Да, той го вкарва в дневния ред. В Брюксел. Абе, БНТ да го извикат на интервю и да го питат в БНТ. Защо трябва от Брюксел да се повдига тази тема? Това е абсурд. Това е антижурналистика, ще ме прощаваш, нали, по въпроса. Повдигат му някакъв вътрешен въпрос, нали? Облечен, опакован през дрехите на Зеленски, нали? И той там изплясква новина, прави в Брюксел за това, че България ще наложи вето върху ядрено ембарго или ядрени санкции ако за Русия. Ако ще наложи, ще го наложи. Да, ще наложи. Но аз съм на мнение, че точно като YouTube експерти с теб, нали, за да се конфронтираме с мнението на пилота експерт Радев, аз съм на мнение, че България, а и света или Европа поне, относително бързо ще преодолее и този проблем, нали, свързан с ядрената енергетика, и руските ресурси. Склонен съм да вярвам, виждайки какво става с газовите доставки, но каза и още нещо по-скандално, което е свързано с военната помощ, а Зеленски отива там, за да поиска още оръжия. Това е ясно. Крила. Може ще наложим метода.
България вече взе такова решение. Служебното правителство изпълни задачата, поставена от 48-то народно събрание, да се предостави въоръжение от резервите на българската армия. Надявам се, че правителството ще прояви разум за бъдеще това да не се допусне. Това е термополитна война. Както казах, все по-рядко чуваме гласове за мир. Чуваме само гласовете на оръжията, чуваме само призиви за победа, без някой да може в момента да дефинира какво означава победа. И как ще коментираме? В Брюксел, малко преди тази среща, на която абсолютно всички европейски лидери оказват подкрепа, на която ние по принцип трябва да бъдем лоялен партньор на организацията, в която членуваме, как по дяволите може това да не се тълкува като именно някакъв троянски кон там и че всъщност този човек не защитава за българския интерес. Дефиниция за победа. Да, той пак не знае каква е. Ще започна от руската и после ще кажа моята. Вярвам, че това е и украинската и вярвам, че това е на цивилизования свят дефиниция за победа. Руската дефиниция за победа е деукраинизация, унищожаване на украинския народ и унищожаване на украинската култура и държава. Това е руската дефиниция за победа. За тях победа е да унищожат руската култура, руския народ и украинската култура, украинския народ и украинската държава. Което е геноцид. Руската победа означава геноцид. Изтребление на украинския народ. Цивилизованата, моята, европейската, вярвам, украинската и на цивилизования свят дефиниция за победа е Русия да излезе извън границите на Украина, такива каквито те бяха преди 2014 година и съответно да плати репарации, тежки репарации за това, което направиха вече една година в Украина. Ето това е. И в това няма нищо войнолюбско, в това няма нищо дрънкащо оръжие и прочее. Едните казват, ние искаме да унищожим една държава, един народ и една култура. Другите казваме, тази държава трябва да се отдръпне, защото тя не може да действа по този начин. Явно, че президента не може да разбере този въпрос, което само по себе си също е абсурдно, смисъл да си президент. Защото той е експерт-пилот, а не експерт-политик. Затова... И ти сподели във Фейсбук една снимка, където се ръкостиска с Зеленски все пак и може би му казва дай да поговорим как се превежда, да се разберем, да поговорим за мир. Да поговорим за мир, да, точно така. И тук някакви кадри в Твитър, които видях, Орбан, който е другия такъв в Европейския съюз, може би троянски кон, тук се прави, че е много зает и не отива да обърне внимание на Зеленски на заден фон и все пак посрещането му и тук малко по-надясно е нашия човек, който така рехаво ръкопляска също. Но ми е интересно какво му е казал на това събитие, ако още са имали възможност да си говорят, защото буквално може би, не знам, половин, един час преди това дава интервю, в което се възмущава, че не се говори за мир. Дали му е казал това нещо? Аз не знам. Предполагам, че това е било протоколно такава ръкостискане. Нали? Едва ли са имали повече от 2-3 секунди. Не знам, не съм видял запис на цялото това нещо. Иначе бих могъл да се опитам нали, по устните да прочета евентуално. Но какво да му каже Зеленски? Зеленски каза в британския парламент, каза, ние имаме свобода, дайте ни крила да я защитим. В първите дни на войната Зеленски каза, на мен не ми трябва транспорт, трябва ми оръжие, за да се защитим. Зеленски казва, ние не искаме вие да воювате, ние ще воюваме за вас, просто вие ни дайте оръжие, с което да воюваме и да спечелим нали, войната. Да. И нашичкия нали, на фона на това казва, нали, никой не може да даде дефиниция за победа, никой не говори за мир, никой не говори... Мир ще има, когато Русия се оттегли и когато Русия спре тази агресия. Това е. Добре, няма да те питам повече въпроси. Затова припомням набързо Румен Овчаров кой е и един скандал, който всъщност се случи 2006-2007 година, когато кандидатствах в факултета по журналистика. Беше толкова голям, че темата за писмения изпит по журналистика тогава беше топло. 2007 година, топ, когато аз кандидатствах. И така, конотацията беше Валю Топлото, бившия шеф на Топлофикация,
който влезе в ареста, имаше супер много дела, по едно от тях бе оправдан само преди 5-6 дни за пране на пари, не за това, че е източил 4,5 милиона, след 15 години дела беше окончателно оправдан, а по другото е осъден на няколко години в затвор. Но тогава, всъщност, когато се разрази този скандал, 2006-2007... Имаше джакузи и някакви такива неща. Да, имаше в тях някакви скандални инвестиции и имоти. И Топлофикация беше източена, но докато е в затвора, беше написала едно писмо, което след това, след няколко месеца, изтече в медиите, което било адвокатска комуникация и в него се казваше, че какво става Р.Овч, няма ли да ми помогне, както аз на времето съм му помагал. След това, това писмо беше пренаписано и пуснато в някои медии, в вестник Атака, в вестник Земя, чийто издател е бившия шеф на шесто управление на Държавна сигурност, и инициалите на някои от хората в това писмо бяха заети, заместени, заличени и поправени, т.е. други хора бяха вкарани там. Единствено Р.Овч беше останал. Още от тогава господин Румен Овчаров е замесен в корупционни сделки и има съмнение за корупционни сделки около него. Беше условно осъден пак в този период за една сделка, че е отдал на негова си фирма някакви там части от миньор Бобов долу, мисля, че се води, след което и по това дело беше оправдан наскоро. Та този човек, който в момента ни казва и официално и американското правителство, че участва в корупционни сделки, нали, казва, не, това са просто някакви хвърчащи листи. Та, това са двете страни на нещата. Кое е по-вероятният вариант? Това искам да попитам всъщност. Дали да сме окупирани от американската държава или от десетилетия всъщност най-доходоносните индустрии да са заети буквално от агенти на Русия? Отговор, знаеш какво? Наистина. Ако едно нещо изглежда като патка, ходи като патка и кряка като патка, най-вероятно е патка. И може би в доказателство на това даваме думата на още един от обвинените от този последен списък по Магнитски. Това е Александър Ников, който е бив шеф на АЕЦ Козлодуй. Пак ли ще започнем въпроса, вие подкъпи взимали ли сте? Не. Директно стигаме до любопитната част, как е бил в сауна с друг привърженик на руското там, какво беше. Това е, значи, вече влизаме в сюжета особености на руската баня. Той и негови фирми. Да, негови фирми, естествено, след като участва в тръжната процедура. Ай, майо. Той има бизнес обучение. Но аз имам много познати, които са завършили нашата специалност и които не работят в Козлодуй и имат бизнеси. Се трудваме да се изпълняме. А неговата фирма печели. Чакай, че май. Без имен, анонимен, като сигнал, в който се казва, че аз и въпросният бизнесмен, няма да го споделя, защото не е коректно, въпросният бизнесмен в сауната, така, когато сме се парили в сауната с някой, който също е руски възпитаник, аз съм му казал... Руски възпитаник, и, да. Ма казах ти, че е руската баня, да, сега. Да. Търга, който участва, има хора, които да му помогнат, но това ще му струва 3 милиона. Сега аз казах на следовател, че този господин го познавам отдавна. Често ходим на сауна заедно от руски възпитаници сме. Да. Значи, от едната страна, нали, имаме финансовото разузнаване на Великобритания и САЩ, които казват, че тия хора са участвали в корупционни сделки, че има офшорни компании. От другата страна имаме бившият шеф на АЕЦ Козлодуй, който казва, да, ние сме руски възпитаници, ходим често на сауна, говорим си там, но това, че аз съм поискал подкуп в сауната, е лъжа. Не знам, всеки може, да разбира се, да си прецени коя е по-вероятната история от двете. И така. А представи си... Завършващи думи. Ами то завършващо, гледай сега. Наистина, според мен, ще има тепърва нови сезони или нови серии от сериала, нови епизоди от сериала Магнитски в България.
Те да знам, с какво да завършим? Според мен става все по-очевидно, че всъщност ще бъдем принудени прокуратурата да свърши някаква работа. Аз да, така ако мисля. Моята лична хипотеза и усещане, че той всъщност е бил там в Щатите, даже не толкова по покана, колкото е бил повикан учтиво да го информират какво следва, да. Значи при евентуална следваща негова визита в Щатите, а може и да няма нужда да ходи отново до там, но да, най-вероятно това просто няма да остане без последици. Аз те първа, това което истински ми е интересно, те първа искам да видя конкретното материално изражение нали, на тези санкции, т.е. какви санкции, какво точно, как те ще бъдат реализирани през банковата система, през някакви евентуално активи. Ще ми бъде любопитно и се надявам да го видим това нещо наистина, да стане ясно, както разбираме за други олигарси. Те не знам дали са олигарси точно, но примерно за руски олигарси разбираме какви активи са им замразени, какви активи са им арестувани и нали, така нататък. Това ще бъде интересно и вярвам, че напълно възможно това да е следваща стъпка. Ние да разберем санкционираните за какви техни активи става дума. Добре, ами благодаря ти за гостуването. Завършваме с това, с което всъщност започнахме, че официално се организира събитие за промоция на чашите контракоментар. Това разбира се е шегата, но на 24 февруари, когато се навършва една година от началото на инвазията на Русия в Украина, в Г8 ще напишем телефона, на който хората могат да си запазят билети и първия политически ютубър със събитие на живо. Тото и Комеди клуба сте изпреварили, не знам дали знаеш, вече Тото прави вече 3 или 4 събития. Не, той не политически, но наживо прави. Не, говорим за такъв род събития, формат, според мен, за пръв път. Така че ще бъде любопитно. Плюс това няма да е последно, като първо имаме нови творчески планове, така че ще се видим. Дед се вика, ако и аз предизвиквам някакъв интерес у вас, може също да си купите билет. Аз също ще съм за някаква част от събитието там, така че... Ако му пишете, ще вземе и някакъв мърч сигурно със себе си, но трябва да му пишете в коментар. Старите отдолу. Да. Любо, донеси фанелка или там каквото ни свитчър, качулка, тишърт. Тениски май ми останаха напоследък повече. Не съм правил нищо ново, но така. Ами добре, благодаря ти и до скоро. До следващата неделя. Да.